Не са много хората, които са безразлични към големите спортни събития. Даже и да не са запалени фенове, почти всички се изпълват с гордост при победите на националния отбор. Видяхте как ликуваха швейцарците след матч с Италия, макар че те са малко по-здържани хора. Точно от тази мощна емоция се възползват търговците. Какво лошо ще кажете? Нали така трябва да си продават стоките? Да, но не е точно така. Едва ли помните, че през 2014 година Световната купа се проведе в Бразилия. Тогава официалният спонсор беше Кока-Кола, а Пепси доста подмолно употреби вълнението и ентусиазма, като пусна реклама с известни футболисти, включително и Меси. Известно е, че спонсорските пакети за големите спортни събития са много скъпо нещо. Колкото са по-големи обаче, толкова по-ключова е финансовата помощ за организаторите. Спонсорите от своя страна получават изключителни права за маркетинг, свързан с спортното събитие, който има огромен икономически ефект. В тази ситуация, по-оправните, така да се каже, си осигуряват ползи, без да подпомагат спорта по никакъв начин. Популярното название за този род поведение е маркетинг от засада. Значи една или няколко обикновено големи марки спонсорират, а конкурентите им използват трикове, за да нарушат ексклузивните им права. Ето, например, Nike владее номера до съвършенство. На Олимпийските игри в Барселона официалният спонсор беше Reebok, а Nike плати на Майкъл Джордан и Чарлз Бъркли да закрият с американското знаме логото им на екипите си по време на награждаването на подиума. Когато се провеждаха Олимпийските игри в Лондон, отново без да официален спонсор, Nike пусна рекламите си Лондон по света с участието на известни атлети, за да използват подема. Също така раздаваха и слушалки на спортистите с логото, които да носи по време на събитието. Нормално е да си зададем въпроса, защо въобще се позволява това? Ами защото всъщност маркетинг от засада попада в така наречената сива зона. Може да бъде обект на съдебни спорове или правни действия, но не винаги е незаконен. Всичко зависи от това как е извършен и от законите в съответната държава. По-важното обаче, какви избори ще направят спортните фенове, както и всички останали. Защото в крайна сметка изборите, които правим, могат много да променят нещата.